Всички клубове са дали своите номинации за най-добрите спортисти през изминалата година, но организаторите запазиха в тайна имената на състезателите, които ще бъдат отличени на церемонията. В ОСК ЦСКА има 21 вида спорт, а през изминалата година в отборите баскетбол, футбол, хандбал и волейбол се наблюдават успехи и развитие. Не може в една държава, в един град, в едни условия да има някакъв статут всички и само ние да сме някакси изпъкваме так някакви черни овце, които трябва да си плащат. Та Билянка, примерно, ползва половин килим и плаща 2500 лева за това половин килим, който го дели с един друг клуб. Освен за раздаването на годишните награди от ОСК ЦСКА, разкриха, че вече се подготвят и за предстоящия 70-годишен юбилей. Мотото, което са избрали за празника, е спортът и културата, лице на България.